Пищни цъфтящи полета в буйно лилаво, докъдето стига окото. Всички познаваме и обожаваме лавандулата. Лавандулата расте в много райони на Южна и Източна Европа. Перлата сред многобройните видове лавандула е лавандула ангустифолия, истинската лавандула, наричана още лечебна лавандула. Този вид лавандула е единственият одобрен за медицински цели. Доктор Вилмар Швабе използва ексклузивно специални подвидове лавандула ангустифолия за производството на уникалното лечебно лавандулово масло Силексан. С високото си качество Силексан дори надхвърля изискванията на европейската фармакопея. За да се произведе такова първокласно лечебно масло, всичко трябва да бъде строго контролирано от подбора на видовете лавандула, култивирането и прибирането на реколтата до по-нататъчната обработка. Доктор Вилмар Швабе поддържа дългогодишни контакти със своите договорни партньори за култивиране и винаги работи тясно ръка за ръка с тях, което е причината за успеха. Техните селскостопански инженери са редовно на място, за да следят зорко операциите. За направата на Силексан се използва само лечебна лавандула, която е произведена при контролирано и сертифицирано отглеждане. Беритбата се извършват при точно определени условия. Степента на зрелост на цветята, например, и точното време, когато се отрязват, са от решаващо значение за осигуряване на възможно най-голяма концентрация на суровината. Висококачественото лечебно лавандулово масло за Силексан се извлича от събраната суровина веднага след отрязването й чрез нежна парна дестилация непосредствено до полето. Това гарантира, че активните съставки на Силексан се запазват във възможно най-висока концентрация. За да се подобри допълнително уникалното качество на Силексан и да се получи масло с точно определеното съдържание на активна съставка, се извършва втора стъпка на дестилация в централата на доктор Вилмар Швабе в Карлсруе. Доктор Вилмар Швабе също така прилага най-високите стандарти за капсулиране и опаковане. Лавандуловото масло за Силексан е опаковано оптимално с помощта на процес, наречен Шерер технология. Две успоредни ивици желатин обхващат маслото, за да образуват мека капсула. Незабавното херметично капсулиране на маслото осигурява възможно най-добрата защита на силно летливата съставка, за да се гарантира най-доброто качество на първокласните съставки в продължение на години. Този усъвършенстван производствен процес води до патентован лавандулов продукт с изключителни съставки и уникално високо качество. С над 150 години опит доктор Вилмар Швабе е символ на клинично доказани първокласни фитолекарства.